Здравейте, аз съм Shadow Hexy, както виждате, не си играме Totally Accurate Battle Simulator. Това е една нова игра, която наскоро излезе, както виждате, все още е преалфа. Аз исках ключ, все още не съм го получил и затова реших просто да си сегля играта кракната. Ще сложа линк в описанието всеки от вас, който иска си я свали. Играта е много проста, също не толкова проста и готина. Целта е да победиме, съответно да убиеме целия противник в отбор. Та... Започвам да си правя моята армия. Свършиха ми парите. Добре. Let's go! Спарта! Битките са потресаващи тук. Аре мен! Defeat. Добре, защо ми се струва, че никога не мога да победя първото ниво? Защо не първият път, но... Трябваше да е по-лесно. Я. Блей. Те се спамват по същия начин, както и аз. Това е до късмет. Защо моите се скупчват? О! Пътят към викторито! Дефит! Пичове, защо се скупчвате? Добре. Това не ми е ясно. През две ще ги слагам. Значи. Проблема е, че нашите се скупчват. Ето пак се скупчват. What the fuck? Айде мен! Мен! За тебе! Не! Той го изнасили! Ооо! Ужас! Я пробваме така. Не че ми се вярва нещо да стане, но... Виктори! What? Боксьорите смазаха другите. Ебо 800. What? Я пробвай така. А, защо тия са зад тия? Фак! Пребахме нещата. Искам да ареста направо. Три шилда. Защо не ми дава да ги поставя? О, в това пък няма пари. Го! Защо се спалват за тях? Не мога да разбера хора, защо се спалват зад тях. Каква е логиката? А ние атакуваме на тук. Или... Какво е това? Оф, нямам идея. Но поне така мисля, че атакуваме на там.
Я да има сега. Добре. И защо си изпуснахте копията, бе? Простаци! Браво! Браво! Давайте! Не им давайте да се доближат! Защо се ръбрахте един друг, бе? Не! Удалечавай се! Батко, не! Ужас, добре. Пълен провал. Оф, Нула мъни. Я? Това може да свърши работа! Гоу! Давайте! Спечелихме! Добре. Сега битката 300. Я. Ще се бия срещу арчери и боксьори. Един боксър и там. Ехе. Ехе. Те са много! Е, да, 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 да! Брат, би тия! Боксьора им разби главата. Добре, аз какво мога да сформирам за 300, брат? Дори катапулт не мога да направя. Значи... Шилдове за тия. Ако се бие само с шилдове, какво ще стане? Я да пробваме. О, багери! Багери! Мачкайте, багери! Смачкайте ги! Не! Ао, не! Провал! Трябва първо арчерите. Добре, я дайте да пробваме пак така, само че с арчерите. Гоу! Ама защо се спалват тук? Искам първо арчерите, брат! Йохо! Гоу! Това е лесно, сега ще ги изметете. О, не! Край, това е фейл. Така. Да видиме. Гоу! Много бързат тия обаче нашите. Swordman-а, например, много избърза. Рип. И баси провала. Така. Shootman. Shootman. Тука слагаме фудмени. И тука само един шутмен. Тука ще сложим още от тия. Дядаме сега.
Той само трябва да привлича вниманието сега. Добре, тука ги прегазиха. Спарта! Моля ти се! Товите, товите, би, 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 би! Оооо! Оооо! Успяваме! Не! Йоу! Виктори! Ужас! Най-накрая успяхме да ги победиме! Сега разпомняме с 1500, само че хора ще продължиме следващия път. Съответно, ако искате да гледате поредица на тази игра, харесайте клип, оставете ми коментар и се абонирайте за моя канал, за да мислите всеки ден. Бори, чак сме, ще си на следващия клип. Чао!